Така командваме лодката. Ляв, десен мотор. Намаляваме този мотор и даваме на заден ход. Лодката прави много остър завой. И сега даваме на макс двата мотора и стабилизираме лодката направо. Плавно намаляваме моторите. Десен мотор, ляв мотор. Лодката фърчи. Някъде около 9-10 км в час. Експериментът е успешен. Право лети. Само не знам разходът какъв ще бъде на електроенергия. Два мотора. И сега намаляваме този мотор. Лодката се насочва към това. Си много течения от вятър, но експериментът е абсолютно успешен.